весели мелодии. Различни посоки. О, Тош! Да, друже, искаш ли да си разделим това безалкохолно? Всъщност, аз никога не пия безалкохолни следобед. О, трябваше да се сетя, съжалявам. Няма за какво, друже. Сега ще ти отрежа парче от това вкусничко кексче. О, не, аз не поносям глупен. О, ама разбира се, как забравих. А, така да ти предложа безалкохолно. Какво се случва с нас? Не знам. Сякаш вече тръгваме в различни посоки. Свършва пътят за нас. Всеки има посока. Несъмнено. Всеки греши. Пропаста е дълбока. Неумолимо. Исках да гледаме готварския канал, но ти избра да гледаш женски тениса, дори не бе финал. А помниш ли обяда ни в двореца на Версай? Поръчах ти картофен чип, ти избра картофен пай. Аз го харесвам. От кога го харесваш? Turn off the clown. Лаверът не паства на цвета ти. Turn off the clown. Завесите не подхождат на килима. Монетата си имате и различни две страни. Без теб съм като порция грах, без моркови, уви. Не знам какво се случи с нас, но нещо не е пред. Ние бяхме две снежинки, а сега сме пучки лед. И тези пучки лед в различни орбити летя. Разкъсват ми сърцето на парченца леден свят. Самотни разделени търсят своята съдба. Разбиват се с страшна сила в крехката земя. Прости ми, бях така груб. О, не, аз бях дори по-груб. Трябва да вървя. Имам билети за Майкъл Бубле. Какво? Аз имам пропуски зад колисите. Не думай, да си поделим рикша. О, превъзходно, обожавам рикшите. О, аз също. Абона, няма край. Пак сме заедно, нали? Само се, бедно край. Приятели добри, но за нас няма край. Няма вече тъга, само се сме до край. Двама с обща съдба, но за нас няма край. Аз съм с теб и ти си с мен, само се сме до край. Всеки споре победе, но за нас няма край. Многович Бублек.